Ходи, бе. Колко бързо само. Бързо, бе. Мани големи крачки, бе. Браво, мами. Оп, прак. Айде долу, айде. Оп, крачето. Така. Готово. Готово. Айде, купни нещо като с нощи, приказвай. Айде. Дай. Кажи здрасти. Така. Браво. Айде, Браво. Врътна да се пати. Браво, висок такъв. Браво, височе. Ай, едно кръче, второ кръче. Второ кръче. Браво. Да ходим да настъпиме баба, айде. Да ходим да настъпиме баба по кръче. Чакай да ви казвам. Айде да настъпиме баба сега. Айде, не капай сега. Хоп, настъпи баба, айде. Браво! Ще ходим ли да настъпиме и мама сега? Айде. Мама ще ритнем по капачката, че ни е по-лесно. Айде. Литай мама по капачката. Ритни я по капачката. Коя е тази судърка така? Мамо, дай си кръцето да го настъпиме. Ето, айде. Айде да настъпиме, мамо. Аз Мамо, ти няма да настъпва, само ние настъпваме. Така, бабо. Айде да гоним баба сега. Айде, бабо. Чакай да видя кой ходи, бе. Чакай да видя кой ходи. Айде, бабе. Давай,